Тайнат хората да гледат клиповете ти до край е по-проста, отколкото си мислиш. Замисли се, защо винаги статистиките ти изглеждат по този начин? Защо винаги има голям спад точно към края на самото видео? Давам ти 10 секунди да отговориш. Ако дадеш правилен отговор, напиши специалист в коментарите, за да знам потенциално с кого ще работя в бъдеще. Времето тече, мисли бързо. Ако си казал Call to Action, си дал правилен отговор. Но има още нещо, което буквално ще те направи цар в очите на алгоритъма, но ще го запазя за накрая. Call to Action, или обяснено с по-прости думи, това е когато дадеш нещо като инструкция на твоята публика с цел те да направят нещо, което ти искаш. Ето ви един известен пример. Надявам се видеото да ви е харесало и ако е така, Оставете му по един палец нагоре в подкрепа. Махнеш ли Call to Action, със сигурност няма да имаш такъв спад в статистиките, но и хората, които те гледат, няма да имат ясни инструкции. Затова решението на този проблем е да не слагаш Call to Action в края, вместо това го сложи близо до края, точно преди да кажеш най-стойностното нещо, за което всъщност хората са дошли. А нещото, което ще те направи цар в очите на алгоритъма и ще накара хората да продължат да гледат, дори след като видеото ти е свършило, което ще добави бонус гледаемост към твоите статистики, се нарича луп. Повечето хора не знаят това, но ти вече знаеш, че